Здравейте, малки, големи и още по-големи момичета и момчета! Аз, Кирил Кангалов, съм днешният ви домакин и ще ви покажа какво? Как се теглят кори за домашно приготвена вкусна баничка. Едно от първите неща, които са важни за приготвянето, за теглянето на кората, е да намазнем хубаво масата с олио. Ето, тя предварително при мен е намазана. Това е олио, а това е маса, която е разтопена, топла маса. Маста трябва да бъде с топлина горе-долу, колкото да може да се държат пръстите вътре в нея. Така, сега това е двойната олба, която е вече приплесната и починала. Какво правиме от тук натам? Взимаме я и я потапяме в топлата маса. След това я вадиме, слагаме и леко я разточваме с точилката. Сега, тя много ще се парзаля. Първо трябва да придадем формата. След това я отлепваме и я слагаме тук на края на масата. Опъваме с пръстите, внимателно се опъва, за да не се скъса кората. Но и да се скъса не е голям проблем. Ето така опъвате. Леко само с пръстите, с връхчетата на пръстите. Така с ръба на масата става много лесно. Тук малко приклякате и започвате да теглите ръбчето. Теглим навънка. Ето тук пак. Само пипате с връхчетата с мекичкото на пръстите. Дамите с ногтите предварително трябва да ги изрешат. Почти е готова. Сега я вземаме внимателно. Разпиваме я на масата. Сега само да оправяме краищата. Цялото време теглим, само леко. Тук малко се е изкъсало. Слагаме тук един палец, така за да не продължи късането. Продължаваме да изправяме ръбчетата, като същевременно тя пак се продължава да се разтегля. След това минаваме и другата страна. Трябва, примерно сега тук, започвате да опъвате и надолу. На масата просто ръбчето трябва да е хубаво опъвано. Това последното ъгълче. И сме готови. Това е кората. Слагаме сирене на едро. Не трябва да бъде наситно, защото така е по-вкусно.
домаче. И най-накрая от млечната смес. Забърсваме малко ръцете, да ни се по-лесно да може да работим с кухненска кърпичка и навиваме на фитил. Взимаме тавата, която предварително е намазана с олио. Кората вече е достатъчно здрава. Слагаме. И след това следващото.